Ние сега отиваме в Пловдив с един интересен репортаж за ситуацията в най-голямата болница Свети Георги. По-скоро колко бебета се родиха тази година там, повече или по-малко в сравнение с предишни? Има ли тенденция все още, или това приключи, родители да кръщават децата с имена на известни певци, филмови актьори и политици? И още, коя е акушерката с 50 годишен стаж? Благой Бекриев разказва. Поемайки новия живот в ръцете си, ти усещаш сърчицето на бебето как тупка в ритъм с твоето сърце. Това е най-вълнуващото, най-голямото щастие. Тя е от хората, които първи посрещат новия живот и ни даряват с най-голямото богатство на света – нашите деца. Дора Мрянова зад гърба си има вече 50 години стаж като акушер-гинеколог в АГ клиниката на университетската болница Свети Георги. От малка е мечтала да облече бялата престилка и никога до сега не е отсъствала от дежурство. В ръцете й са проплакали хиляди бебета от началото на професионалния й път. Посрещнала съм новия живот и на внучката ми, която наследи професията ми и е акушерка. И сега в момента работи тук в неонатология. От началото на годината до сега в клиниката за първи път са проплакали 1430 бебета. Сред тях има и 20 двойки близнаци, като в рамките на една седмица са се появили 3 двойки. Приблизително еднакъв брой на новородените от женски пол и съответно от мъжки пол. По отношение на процента на цезаровото сечение, мога спокойно да заявя, че то е един добър процент на фона на общия процент. Около 43% при нас от ражданията завършват чрез цезарово сечение. Радостта на лекарите се дължи и на факта, че напоследък все повече български жени са решени да дават живот. Съвсем скоро правих цезарово сечение на жена, която ражда за трети път. И все по-често в нашата практика виждаме жени, които са взели решението за трето дете, което е прекрасно. Лекарите тук казват, че са обречени да дават радост. Всеки един от тях помни първото раждане, първото бебе, на което е дал живот. За професор Майя Кръстева това се случва преди 43 години. Началото, когато дойдох в клиниката, току-що завършила, ражданията в клиниката бяха 4500. С всяка една измината година, постепенно, с разкриването на нови родилни заведения и съответно липсата на райониране и така нататък, сега всеки може да роди където пожелае. Брой на ражданията паднах. Не съм ги изчислявала. Помните ли първото бебе? Първото ваше бебе в професионалната ви практика? Да, спомням си го много добре. Това беше едно дете, което се роди тогава, когато за кратко работих в болницата в Седноград като педиатър, след разпределението ми. Нали? То беше един много драматичен случай. Може би точно това до някъде изигра роля и за по-нататъчната ми насоченост към тази специалност. Тя е потомствен лекар, поела постъпките на своя баща. Сега по нейния път върви и дъщеря й. Обяснява, че за последните 5 години у нас няма увеличение на случаите на недоносените раждания. Средният процент за цялата страна е между 11 и 12 на 100. Има една друга тенденция. Недоносеността като структура малко се промени. И това е така, защото се раждат все повече така наречените екстремно недоносени деца. Бебета са стигло под 1500, под 1000 грама. И предвид на това, че неонатологията се оказа една от най-бързо развиващите се специалности с използването на нови диагностични и терапевтични методи, успеваемостта на неонатолозите по отношение на отглеждане на тези деца е значително повишена. Ако доскоро беше модерно децата да се кръщават на имената на известни актьори, певци и политици, то днес модният тренд в имената е друг. Сега тенденцията е да кръщават на бащата на бебето. Ето, тази нощ се роди бебе, което носеше името на бащата. И второто име е същото, и третото име е същото. А другото е да не членуват бащиното име. Не Викторов, ами Камен Виктор еди кой си. Да не го членуват. 130 души работят в АГ клиниката.
Най-тъжното е, когато сестри и акушерки заради ниското заплащане поемат с еднопосочен билет за чужбина. Мисля, че нашата работа е изцяло екипна. И ако говорим за успех, той не е личен. Той е успех на цялата клиника, на всички хора, които работят в клиниката. Спират ме на улицата, споменават името ми, започваме да разговаряме. Даже в последния месец имам 3 такива случая, които видях бебета, които родителите казват, че са живи благодарение на мен. И са израснали, и се развиват добре. Това е най-голямото удовлетворение. Срещайки ме по улицата и казват, акушерка Мрянова, не ме познахте, но аз съм еди коя си, на която водихте раждането на двете деца. Това, че ме разпознават, аз не мога да ги познавам всички, е голямо щастие за мен и удовлетвореност. Аз съм помогнала за раждането на новия живот. И за бебето, и за майката. Такъв е случаят и на Мария. Преди 26 години майка й ражда при професор Учикова. Сега пораснала, тя самата ражда първото си дете при същия доктор. Тя израждала мен, а сега изроди моята дъщеричка. Юрист съм по образование, предстоят ми адвокатски изпити тази година. Дай Боже, искам да ги взема, да се впиша в колегия и да помагам на хората, както помагат и тук в това прекрасно отделение. По-хубаво нещо от даряването, създаването на нов живот и поемането на новия живот в ръцете няма. Усещането е велико и прекрасно. И само този, който работи нашата благородна професия, той може да го усети и да го сподели. За Здравей България, Богой Бекриев.